Филмотерапията според мен е за всеки зрител, за всеки артист, за всеки творец. Как да обобщя повече, че става въпрос за всеки човек. Мисля, че всеки ще се припознае в някой от героите, тъй като всички се страхуваме от най-различни неща и се опитваме да се преборим точно с тези страхове. Най-голямото предизвикателство по време на снимките на филмотерапията беше, може би, това да се запази енергията, както във всеки снимачен процес, тъй като един снимачен ден е 12 часа, снимат се най-различни сцени, поне 12 часа. Да си запазиш енергията и да помниш всъщност за всяка следваща сцена какво се е случило преди това, какво ще се случи след това, така че накрая при монтажа да се създаде един цял филм, една цяла история. Отделно за мен предизвикателство беше да го съчетавам с други ангажименти, които имах и ми се натрупаха дни безсъние, което пък много помага на образа, така като гледах филма.